Нека ви представим и нашия нов вариант на ендоскоп с вграден 3,5 инчов дисплей от Alpha Tech EOD. Това е едно идеално решение за домашна, автомобилна и индустриална диагностика. Благодарение на гъвкавия 5 метров кабел и водоустойчивата камера с LED подсветка ще достигнете до трудно достъпни места с изключителна лекота, дори и при пълен мрак. Така, нека да видим какво представлява на практика. Ясен и реален образ в реално време. Имаме регулируема LED подсветка за перфектна видимост. Ендоскопът е перфектен за видимост в тръби, машини, двигатели, вентилационни системи и други. Видео за лесна документация. Може и да изключвате подсветката, да я включвате, да променяте интензитета също така, както и да приближавате изображението за по-ясна видимост.